на едно място. БГ Радио. България. Под дъжда като му. Добър ден, моя стара застрадяла любов. Спри за миг да те видя, едва остарял. Ей, ще среща непредвидена тази есен на кал. А очите ти пак са като откъдите. Слушай, да направим малко бягства и му отсреща кафе. Да, разбирам, че бързаш.